Виж, 200 лев. Чакай на полицайите. Ало! Може да идвате за 1-2 часа да разсъждате. Ай! Какво стана? Кажете. Някой имам сама парите ви да останем 200 лева. Айде откъде тук кажем. Кой не да ли ще кажем? Вие ли сте? Вие какво правите тук? Какво правите тук? Няма пари. Трябва да ти кажеш от шефа ли трябва да кажеш? Не знаех. Шефа! Да, шеф. Сега ще ме задържите ли? Да. Арка, 25. 72 часа. Вангеле, бурбова скрода бакълди. Тя да е хвърлям пушката. Тук сто. Оръжие. Оръжие няма. Няма. Стане. Къде ти е пълк? Добре, защо крадеш? Кажете ми. Видях парите отвънка от джеба. И трябва да крадеш? Не знаех, че ви е шеф. Ти защо крадеш? И да е то ти не казаш. Да му направиш така да остане да ти дай. Не ме е срам и аз го храна. Как е ти срам? Сега ще ме загръзнете 24 часа. Да, трябва да те седми да урок да ти направи. Готови сте, фанете. Шефа, какво да го правим то? Взема ми пушката от там. Аре, готови си. Една седмица. Стреляме го, да знаеш. Стреляме. Живота или пари? Живота или парите? Живота. Добре. Значи не го видите, не го си. Само разстреляте една седмица. Пари или живота? Живота. Добре. Оставте го така. Малко един месец да стои тук. Ако човек ми даеш пари, само мълчи там, това да го правим, да го чупим тук. 24 часа. Виж пъти как приключи на шефа. Вангеле, на без да искам сактомия, ми е умба къде. Вземи го малко, шеф. Нямате го малко. Няма ти си. Остане го я тук да го закопа. Остате тук. Изнете. Изнете го. Изнете. Чакай, да вземам танко да го чакам. Не можах с танко. Ала ти ваше що? Готов ли си? Дигни кръци. Да. Пау! Кажи
State con tu coach. Mani puoti buzo. Va buono na mene. Va buono. Tri buono. Dajte. Dajte koli puoti. Ošte pari, a? Kono vreme lukita. Jedan daj parite malo pomoć. Roti naš pari pomagi. Ja se ne. Na mene daj na pačka. Daj na mene na pačka. Всичко. Дай та пачка. Дай парте. Взехме ги. Виж, последен кусък пал. Искам пари, дайте ми пари. Серго, я влеха една ти пари. Хвали ги нагоре. Дай ми малко арка. Дадох ти да имаш още. Ти пари от цветоноха. Ето ти пари. Аре, горе малко.